всеки от нас много трябва да внимава преди да каже Господ ми каза. Много. Изпитвайте по два и три пъти всяко едно нещо. Не вярвайте на всичко, което ви хрумне, че е от Господа. Много неща са произведени на нашия собствен ум, а някой се е на дявола. Така че, такива пророчества. Чул съм страшно много фалшиви пророчества. Не приемайте всяко пророчество за истинско, докато не го изпитайте според Словото, според Библията. Аз съм... Да. Винаги забравям и след това съпругът ми да ми прави забележка. Декември месец. Звъни телефона в 12 посред нощ. Той вече се беше легнал. И ми казват, може ли да говоря с един женски глас? Казвам, не може, защото той спи в момента, има нужда от почивка. Ами да го събуди, ти казвам, не мога да го събудя. Утре сутринта, с кой говоря? Казвам, с съпругата му. Добре, може и с вас да поговоря. Аз казах, че вие вероятно сте похулили Святия Божий Дух, така-така. От тогава аз нямам мир, не мога да се моля, но Бог не спира да ми влага да се моля за вас. И тогава Бог я нуди и казва, че тя трябва да ни се обади да поиска лично прошка от нас. И ми се обади и каза, колкото и да е късно, аз щях да звъня, докато някой ми вдигне телефон, защото вече не издържам. Нито мога да спя, нито мога да имам взаимоотношение с Бога, нито мога да се моля, нищо не мога да правя, каза, вече не мога да се намеря място. И ние говорихме около един час. Тази жена не си, но аз си казах, не мога да ни ти простя, защото ако аз не простя, Бог и на мен няма да ми прости. От наша страна няма никакъв проблем. Ние ти прощаваме, Господ ти прощава, имай мир, бъди спокойна и свободна. Така че обадим се тази жена. Това поне е достойно, да. Когато спърка някой да се признае после. Искам да благодарим на сина на Кети още веднъж. Нека да ги... Осъзнаваме ли, че пред нас с очите си виждаме едно чудо? Това е чудо. И ние го виждаме с очите си. Не забравяйте това, когато следващия път дяволът дойде ви каже, това е невъзможно, това не може да се случи. Спомнете си, че неща, които не могат да се случват, се случват. Защото когато Господ нареди, те станат. Сега, аз съм много щастлив, че дойдохте, че бяхте между нас. Сега от тук нататък ви нямате домата. Ще разберете защо го казвам. Никога не сме го правили на Карандила, но искам от името на бати Боян, на пастър Боян Митев и мое собствено да се обърна към вас с един въпрос. Покрай всичките неща, които са се случили с това семейство, покрай всичките събития, пребиваване в болница, операции, санаториуми, и въпреки радостните им лица и благодарността им към Господа, финансовото състояние на семейството не е добро. Затова ви казах ви да мълчите от тук нататък. Понявайте да бъдете повече. Ако вие сте съгласни, не сме го правили никога до сега на Карандила. Ако вие сте съгласни, ако всички вие сте съгласни и който разбира се има възможност, да се берем едно дарение за тях. Какво мислите? Сърце ви благодаря за това, за решението. И аз вярвам, че Бог е този, който ще възнагради вас, както и тя. Ако ние послужим поне малко в живота на един Божий служител и неговата съпруга, нима Бог ще остави нас. Благодаря ви, мили млади приятели. Ще пеем една или две песни по времето, на което ще минат кутиите. За онзи, който има желание и възможност, няма да изнудваме никой, но който има желание, нека да благослови, за да бъде благословен.
Семейство, да продължава да обикаля България и да разказва за славата на Господ, за това, което Господ е направил с тях и в тях. Пак казвам, това е изключение. Ние не можем да го правим във всички случаи, за всеки. Много хора се нуждаят, но това е изключение, което го направим. Мисля и чувствах, че трябва да го направим. Мисля, че правилно го направихме. Някои хора ме попитаха, понеже не са подготвени сега със средства, ще оставим една кутия на... на регистрацията всъщност там на десетката и ако някой иска, ще отиде, ще може да даде това, което иска за тях. И просто се радвам, че можем да благословим това младо семейство. Искам да за момент да останем прави. Една нужда спешна ме помолиха. Цял автобус хора от Кокорево има тук между нас. Един брат в Господа на име Иван е получил удар. Нали така беше? Много тежък и лекарите ти си казали, че много е тежко положението, може да не оживее. Мисля, че същото и за тебе се казва. Обаче, ако Господ каже, ако Господ да зачете дума, няма кой да каже нещо противно на това. Така че нека да се помолим за този брат Иван. Боже святи, не е ли Словото ти това, което оживотворява? Не е ли Словото ти това, което дава живот? Не е ли Словото ти това, което дава светлина? Ти рече да бъде светлина и стана светлина. И ти, Господи, заповядваш с дума и връщаш здравето. И ти, Господи, заповядваш с дума и връщаш живот. И нищо няма трудно за Тебе, Исус. И за този Исус, който няма, за който няма нищо трудно, сега се молим. Виж страданието на този наш брат. Усети го там, където е. Твоята ръка на целение да се положи върху него. И нека една Твоя дума да излезе от устата ти. Дума за изцеление. Благословен си, Господи. Ние знаем, че можеш. Името на Исус. Алелуя. Преди да продължим с